Баница. Мирисът, звукът, топлината. Но нека си признаем, вкусна е, но тежка. Можем ли да запазим традицията и да я направим по-лека за тялото? Ето модерната тайна. Вместо традиционните кори, използвай оризова хартия. Да, същата като за пролетни рулца. Защо? Става хрупкава само с леко намазване на зехтин, без масло или излишна мазнина. По-малко въглехидрати, по-бърза подготовка, същата златиста хрупкавост. Запази сърцето на ястието, истинско българско сирене, яйца, но добави нещо умно, настъргана тиквичка или пресен спанак, улекотява сместа и добавя фибри, овкуси с черен пипер, щипка сол и съвсем малко индийско орехче за по-богат аромат. Нави или нареди баницата с оризова хартия в малка тавичка. Печи на 200 градуса за 20 минути. После завърши с 2-3 минути на горен реотан за класическата коричка. Сервирай с кисело мляко отстрани, студеното чудесно балансира вкуса. Още е хрупкава, още е топла, още е баница, но вече по-лека, по-бърза и по-добра за всяко поколение. Защото традицията не е в това какво готвим, а защо го правим. И това никога не се променя.